Може би, защото хъркам. Крик, време е за разчистване на сметките. Готов ли си? Окей. С кой трябва да... Светлю Занев, време е за разчистване на сметките. Няма ли Готов ли си? по-слаб? Какво трябва да правя? Готов ли си, Светлю? Не. Не, Светлю, не можеш да разочароваш. Страх ме е мене от крик. Сега предстои страхотно шоу. Да. Уважаеми зрители, ако бях пророк, щях да кажа, това, което се е завързал на острова, трябва тук да се развърже в това студио. Но понеже не съм пророк, аз съм един най-обикновен водещ, само ще обясна. Канадска борба. 2 мъже, 3 рунда. Който пръв постигне 2 победи, печели. Светлю, ще застанеш ли? Да или не? Не. Бъркаричков? Да. Само, че не е правилно нас. И така, заемете местата, така. Нищо няма да пипате. И аз как да стана? Така, уважаеми зрители, за да е всичко честно и почтенно, представям ви международния съдия по канадска борба Христо Делиджаков. Айде, вече! Здравейте, Христо. Господин съдия, искам да обясните на зрителите правилата. Значи правилата са следните. В случая, нали, ще играят на дясна ръка. Задължително почват с прави китки, да се виждат крайните стави, фалангите на палеца, ако ти е удобно. Рамената трябва да са успоредни на канта на масата и центъра да е по средата между двамата играчи. Командата е Ready Go. Стартира се на Go. Поставям всичко в ръцете на съдята. Само трябва да завъртиме масата. Добре, завъртете. Уважаема публика, моля за вашите аплодисменти. Готови за първи рунд, господин съдия? Ready Go! Стоп! Първи фал. Господин съдия, обявете резултата от първия рунд. Тъй като излезна лаката от подложката, давам един фал на състезател в ляво. Фал? Да, първи фал. Първи фал не е ли моя победа? Няма още победа, продължава играта. Първи фал за Светло Бъркаричков. Да, ще нагласи. Продължаваме с първи рунд. Господин съдия? Малко. Китка още малко. Ready, go! Стоп! Победа! Няма ли изпускане? Изпускане. Мина нивото на... Господин съдия, обяснете какво се случи. Тъй като ръката на крика мина нивото на ограничителите, е победа за Светлю. Така ли? Значи първа точка за Светлю. Трябва да мине ограничител. Първа точка за Светлю Бъркаричков. Много силен, бе. И така. Готови за втори рунд. Аплодисменти! Ако му бие, какво сега? Светлю, дръж се, не се давай. Крик. Готов ли си? Господин съдия, вие сте. Готови ли сте? Ready, go! Втора точка за Бъркаричков. Изпрещяме нещо. Изпрещяме. Още една, бе. Победителя е ясен. Победителя е ясен, имат още една, които... Последната За реванш. за реванш, третата. За реванш. Добре? Не, няма. Начало на трети рунд. Добре? Господин съдия? Ready, go! Не. Стоп. Победа. Победител. Трета точка за Светло Бъркаричков. Категорична победа. Има. Господин съдия, Контузи се нещо крика, иначе можеше да бие. благодаря ви за съдейството. И аз благодаря. Не, бе, ти си начествал и това е. Вашия път е натам. Уважаеми зрители, в тази драматична битка победител с категорично 3-0 е Светло Бъркаричков. Вашите аплодисменти. Момчета, поздравете се.
Една лица. Почна талента на победителя. Поздравя моите родители, всички мои приятели и много жени.